Почерненото семейство на 23-годишния Йордан Бозуков излезе пред съда в Хасково, за да поиска справедливост. На 20 март върху автомобила на младежа с огромна скорост върхлита друга кола, а след катастрофата момчето умира. Искам справедливост. Искам убиеца да си получи заслуженото. Искам да не се случват такива неща. Имам по-малък син. Искам да живея в по-нормална държава. Водачът на другия автомобил е 59-годишният бизнесмен Лютви Хасан. След инцидента е задържан за срок до 24 часа, но по-късно е освободен от ареста, а веднага след това е преминал граничен пункт Лесово в Турция, като към днешна дата се води в неизвестност. Беше освободен още сутринта в РПУ Димитровград в 10 часа сутринта. Просто има много въпросителни. Не знам, оказа се, че обвиняем извършителите с повече права от потърпевшите. Вече повече от месец и половина след фаталния удар все още не е готова нито една експертиза по делото. Заради това няма и повдигнато обвинение от прокуратурата. Имаме съмнение, че някой не си е свършил работа или извършил престъпление, трябва да се провери. Фактът, че едно лице, което е извършило тежко престъпление, пътно-транспортно, от което е последвала смърт, и това лице е успяло да се укрие, считам, че някой не си е свършил работа. В знак на протест, роднини и приятели на младежа пресичаха демонстративно пешеходните пътеки пред съдебната палата с искане за справедливост. Днеска е нашето, утре вашето, третия ден може да бъде и на съдията, или на политика, или на депутата, на министъра. Никой не е богопомазан. Всеки трябва да се страхува и затова трябва да има закони, ама закони драконовски. Вече България е станало поле на жертви, които без война се сеят жертви по улиците. Бизнесменът все още не е обявен за международно издирване. Разследването за катастрофата е поето от следовател от окръжен следствен отдел. Очаква се срока за разследване да се удължи.